Вече виждам коментарите, вече виждам как всички казват: прес ли ти, тъп ли си? Това е 61 или 62, на 61 или 62. Пясък на 35 в дълбокия океан с келповете и всичко. Прес ли ти, тъп ли си? Защо подявалите сте натрупали 130 плюс 1000 блока пясък тук? Това, знаеш ли колко много болка е у сърцето на Тодор Живков 2, който оправяхме няколко пъти? Пичуй, тъп съм. Но сега ще се убедите, че съм още по-тъп, отколкото смятате. В момента, както правя напоследък, ви показвам, че часа е 9. Станах в 5. И копах пясък. И недър тунел. Недър тунел отне 20 минути. Пясъка отне толкова много. Изключително благодарен съм на хората от Кърчок. Разбира се, че бяха направили половината работа през нощта, след като аз си легна, защото като свърши стрима, просто умрях и заспах. Но уважаеми пичуйки, уважаеми пичуй, ето го, готово е, купчето е завършено. Бяха ми отворили на някои места малко повече работа, отколкото ми се искаше, защото го бяха изкопали. Но трябваше да направя това блокче пясък за тъмнейла. Знаете как е, здравейте и добре дошли, аз съм Преслав Етелтрит Иванов, това е Кирчока, където продължаваме да правим извратени. Тук долу има Ocean Monument, който е затрупан и трябва да го изчистим и да го оправим. И на всичкото отгоре направих тунел в недъра, за да имам бърз достъп до енда, за да мога да си оправям нещата, защото работите са кошмарни, разбирате ли това? Ако нямаме бърз достъп, не ще си е обрава лайката. Но пичо, и докато ходим по този тунел, съвсем тъмен, значи в момента гледате мен, не това какво се случва на екрана, вчера на стрима подобрихме моя личен и съответно рекорда на български стрим, на който не излучва CS игра, за най-много вьюери. Уважаеми пичуйки, уважаеми пичуй, ако сте изпуснали вчерашния стрим, сте изпуснали толкова много, написахме история. 4000 и близо 300 души гледаха стрима едновременно. Беше много яко. Играхме Abba Caving срещу Corkscrew и срещу SK Craft. Няма да ви кажа какви са резултатите, но ще качим видеото най-вероятно в утре или в събота. В смисъл, чакам някои от дните, в които искам да си спестя 4 минимум часовото правене на видео в Кирчока, така че ще имаме Abba Caving, което означава, че скоро ще направим и Abba Caving турнир. Много хора искаха да направим Abba Caving турнир, така че ще направим скоро Abba Caving турнир. И ще имаме награди и хората ще бъдат недоволни и ще изгубят нещата навързано. Между другото, говорейки за връзване вчера, няма да ви спомням нищо от Abba Caving-а. Няма да ви спомням нищо от Abba Caving-а. Просто бедна ви е фантазията за магнитуда на сблъсъка, който беше. Corkscrew, SK Craft, Госовете от Трит. Пълно мазало! Пълно мазало, уважаеми дами и господа, очаквайте го. В интерес на истината бих искал да отбележа, че оправих е това нещо. Не работеше, обаче аз го оправих и сега вече работи. Тоест, като имаме Ender Pearl-и, те Ender Pearl-и се събират в... Би трябвало и двата съндъка, не само в единия. Има объркан хопър ли? Не мога да разбера. Защото тук... Тоя хопър води насам. Както и да е, вчера оправих това нещо и вече не се натрупват Ender Pearl-и. Което е супер доволно, защото Ender Pearl-ите ставаха отвратителни. Имахме много големи проблеми с тях, но вече нямаме проблеми, защото ги оправих. Ей, да живея! Да живея! Връщаме се към базата, защото вчера направихме овцефермата, обаче вие не сте я видели като хората. Което означава, че... Тоест, пак казвам, ако не сте гледали стрима... Оф, удрям се много. Не сте я видели като хората, защото... На практика е готова. Да. Даже някой е сложил малко повече овце, отколкото трябва. Това трябва да го оправим, това е толкова грозно. Някой е сложил малко повече овце, отколкото трябва, но ще го преживее. Трябва със сигурност да направим вход на бункера, който влиза тук отстрани. Имаме този гето вход, аз ще се взема. Имаме този гето вход. Може би съвсем спокойно мога да направим вход, който влиза към асансьора с някаква пистън врата. Но на темата за редстоуна, след малко ще ви покажа нещо. Ето тук са овцете. Сега ще ви покажа. Първо овцете ни трябва, за да регулираме бункера. Тоест, всяка от посоките си има различен цвят и да знаете, примерно, овцефермата е еди къде си. Но тази овцеферма може и да я махнем. Ето вижте как стана. Много съм доволен. Мисля, то на тъмнейла вчера се виждаше. Между другото, вчерашното ми видео имаше copyright claim и не се показваше в съдбоксовете на хората.
И в комьюнити тава направих публикация, която не се показваше в събоксовете на хората и съм супер разочарован от YouTube за начина, по който действат нещата. Видеото има по-малко гледане, отколкото трябва, но няма значение както иде. Просто трябва да внимаваме повече с таймлапсите. Но имам много сериозен въпрос за вас, що се касае овцефермата. Вчера седнах и помислих, защото споменах нещо за автоматична овцеферма. Измислих дизайн за много яка овцеферма и си е изцяло мой дизайн. Не съм го гледал от никъде, седнах, помислих, защо съм се отдалечил при някакво село. Джебейтна съм се от селото. Намерих го, слава богу. Направих овцеферма, която работи мега яко. Наистина работи мега яко. И въпросът ми е, искате ли да построим в Кирчока? Искате ли да автоматизираме фермата за овце? Разгледайте хубаво. Имаме обикновен хопър клок отдолу, който препраща сигнала, който тук имаме... Значи, горната количка пълни диспенсерите с шиери. Долната количка събира вълната и имаме хопър клок, който бръсна овцете. Имаме стъкло, така че тревата да се спредва и имаме овце. Въпросът ми е, искате ли да я направим в Кирчока? Тази, конкретно тази овцеферма. И е доста компактна, в смисъл не е супер гигантска. Очаквам вашите коментари. Седнах и се занимах малко да направя и едно такова, да има просто хората да не се чуят след това. Има ли, няма ли. По-добре да го има, си мисля. И се отваря на три степени. Цак, цак, цак. Любимото ми, знаете, винаги ги правя така. Винаги е удоволствие. И между другото, тази е дебела два блока, което беше интересно. Интересно беше да го правя два блока дебела. Не съм правил врата два блока дебела. Още по-трудно би било да направя врата три блока дебела. Така че определено това е интересна занимавка. Но имаме врата, през която да минаваме. Имаме неофициален вход към индустриалния асансьор. Тоест, мисля, че вече е официален вход. И единственото, което се случва, е, че тук на излизане... Оп, ще сложим една лампа. Има малко по-голямо забавяне, отколкото ми се иска. Но ситуацията го изисква. Мисля, доста е тромав асансьора и няма как. Доста е тромав редстоуна и няма как, защото няма как да ги направя да са отдолу. Три, трябва да са три от страните, което означава, че трябва да имаме елевейтър с редстоун торчове. Просто няма как иначе стане. Но изглежда готино, пичи. Както винаги, с най-голямо удоволствие за вас бях Преславата Трит Иванов. Надявам се да набиете тежко лайковицата на това клипче. Давайте тежко на дебелия, не дейте да го жалите. Ще се видим скоро. Много-много любов за вас. И до скоро. Чао-чао.